нива до Тюленово. Тук е уникално. Право съм възхитена от всичко. И много благодарна за свободата си. Не знам защо го правя това видео, но определено ми харесва шума на житните гласове, които се люлеят от вятъра. Определено някои хора ще го получат, но няма да е обществено. Ми харесва. А по-натам са вятърните мелници. Да, така ме привличаха още от самото начало. Исках да отида да ги видя. Искам по-близо. Толкова е красиво и уникално. Има и лайка. Много. Гледайте. Просто. Освен тръните, които ме изподраха по краката, има и много лайка. Но на мен не ми се бере сега. Искам просто да се разхождам и да се насладя на този безкрайен простор.